Дами и господа, здравейте на нашето видео. Днес ще играем отново, но на нашия свят, светът на стопара. Измислях му име малко. Да, сега да влезем в него. В него играех зад кадър. Кефна ме малко. Да. И да. Днеска микрофона, както виждам, е добре. Да. Да. Нали така преразпроби. Така, вижте какво направих. Ми братко. Имам стайчка. Хора. Съм си направил да имам крити. Тук много правих, а тук си направих два версаха и две печки. И една печка. Честове и разбира се как без легло. И тук едно търсенце. Да, така. Сега изчайте минутка. Съжалявам, че ви карам да чакате, но... Да. Сега ме чувате адски по-добре. Направих микрофона. Чайте, че ме скъпна нещо. Искам да видите как ги залепих. Вижте, тикс. Едно тиксо. Чайте, че ми лепи още. Как му скуба. Да. Сега да ме чувате по-добре, защото нали имаме... Не правих сега проба, за да ви кажа честно. Опа. Тук по... Както виждате. Да. Значи сега вижте какво ще правим. Опа. Оп. Не може. Не. Сега, да. Тук си направих също малко водопадче за градинката ми. Ще слагаме градинка. Оп. Да. За сега ще е много малка градинка, още нямам даже и семена май. Като помня. Чайте, че отворих на вратата, но не отворих. Така. Имам едно семена и тук. Имам още една за кстивия и такова. Имам риболов. Значи нямам само едно семена. Така. Ето семе по семе, вижте, И имам... да, забравих да ви кажа, че имам и броня вече. Да. Имам и броня вече. Това е много яко кълбо. Това си за начало бих колко 10 или 5 крави. Убих толкова крави. Така. Значи започваме. Значи, така. Тук всичко е добре. Имам такива... Аз ви сложа. Ако, нали... Тук съм се почистил с лопатка, ако искате да видите. Къде ми е лопатка? Или съм я изкачил. Да, и всичко ми е камено. Направих си. Бях много далеч от къщата ми, хора. Направо ужас. Там много надалеч бях. Само че си запомня координатите на къщата ми. После се върна. Опа, грешка. С F3. Значи аз се намирам на -2, 7. Значи намирам се така.
Така. Отиваме. Ой, айде да съм сорта да потеглей. Тук не съм сорта, ако пожелая. Да. И както виждам, след малко се стъмнява, затова по-бързо да отида да си намеря нещо и бягам. Айде, това се направих. Вижте. Много ни е дълга това. Това май идва от нас. Не? Михо. Не, стъмнява се. Не. Няма да потъпа загубените. Така. Сега се намирам на минус 5. Сега да гледам корди ще разбера на къде. Минус 3. Минус 2. Айде, пристигнахме до мода. По-бързо, човече ме страх. Страх ме, боже, моля. Ау, боже. Айде. Ако не сте забелязали, не съм получил напредък. Защото, както помня, не карта. Да, ето вижте, вече съм се обновявал. Остана оборудване. Останайте само да мига и съм като... Ето, сладки са неща, това вече ми изпълня. Що аз нямам ли? Ето да ги. Добре сега, айде спим. Да. Значи, намерихме един много свят, който има ама това след видео ще се случи. В този свят е Squid Game. Искам да го минем. Само не го разбирам толкова, но мога да ви намеря в Roblox. Защото скоро много вече играя Roblox и там съм по-член. Затова мога там да ви покажа играта и мога да ви я посъветвам. Защото много добре игра на Squid Game и това повече ме хареса, отколкото други. Само ако не ме, защото аз играх от друг акаунт и не ме излезна на моя личен. Да моля ви. Не! Представете си да умра. Не! Мама ти. Не! Море песок. Куда? Заседнах. Защо? Пак. Мале, хора, страх мама. Мама ви дай ба! Съжалявам за псовните, ама не ме е страх. Мама е страх. Мама ме е страх. Мама ви дай ба! Ти умаря. Ти сега си взема нещата там. Как си ги взема? Не ми са ходи там, често ви казвам. Нямам никакви инструменти. Започвам от начало, няма да ходя. Остави бронята, всичко ми е там. Аз не видях на кой координат. Трябва да ходя. Ако не отида, ще стане лошо. И да мога да запада нещо от този инвентар долу. Първото да е меч или там в средата да е меча. Да го взема веднага и да се бия. Ето дупката май.
Чакай, вече ускорявам се. Филм. Ето. Не! Значи, става лошо. Няма даже да затворя. Само да си ускоря бягането. Опа. Оп. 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 Опа. Хора, много ме страх за моите предмети да не изчезнат. Защото, както помня, казва, че предметите, ако не се намерят за дълго време, те изчезват. А аз едва убих крабите, едва направих с камъни. Ето е дупката, където се купах. Ето, като купах и там да видя, бягнах. Да, и това е. И сега трябва да внимавам, защото май. Ама много ви съжалявам, хора, че ви псувам. Просто ми много. Съжалявам, че го чувате от мен, човек. Мразя ви. И затова много ме страх, че ще ви кажа. И скоро ще имам камера нова, хубава, прекрасна. Да. Оп, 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 оп. Ай! Ето ме ги! Ах ти бе, двама зомбита на едно! Гърма се. О, хора, не мога вече. Не мога повече. Какво ще правим? Малко ми се играе Roblox, да ви кажа честно. Играем се Roblox, защото не мога, хора. Аз трябва там да съм уверен, да съм спокоен. Аз след там не знам как ще се изтърпвам. Затова не ме карайте да ходя там, че бах. Що имам грешка? Синче, защо имам грешка? Пич! Не излиза. Хора, ще оправя екрана и ще се върна. Така, хора, всичко си оправих, просто не ми е давало. Така, какво ще играем? Ще играем на Брухелвин. Да, ще играем на Брухелвин. Да. Ако не кажа, брат, си всеки път си играе Брухелвин. Просто ми харесва Брухелвина. Ако да виж на сте слушалки, но поне имат хубав микрофон. И с Bluetooth. Така. Защо са затворили пътя, не знам и защо имам женски спин. Може да го ползвах за едно нещо. Да. Виждам се това, избирам си количка, патичка и така нататък майка. Пътегляме, пам, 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 пам. Няколко кафе се измисля, да отидем в това категория. И в тяхното ми кафе има пожар. Честно.
Така. Да, съжалявам за звука. Викам полиция. Алло. Чакайте, я руски. Тоже я. Хора. Добре. Няма да се мързелюбваме, нали, батко? Вижте, влизаме тук, нали, гледаме, но искаме да поръча. Хочу донат. Вземе пара. Панички. Ок, жди. Това е си седна. Гледам в телефона. Ще гледам. Вот. Вот что. Мгм. Мгм. Така. Взех парички ми. Хайде. Вижте, дойде с такава ужасна кола. Аз се смела. С... Така. Така чакай да се отворя магазин. Ето тук ще паркирам колата, хора, да ми е на кеф. Тук може да си вкарам още една или две коли. Тук се отключваме. Пиум. Тик! Съседите да се разкрият. Отдолу има баскетболен кош. Да, ето тук сега се взимам и може да си вкарам. Black, brown. Айде! Оп. Айде! Сега виж. Преобърнато се хвърля. Опа! Пак. Mangasarako. Corn. Вижте колко съм богат с рекорди. Сега. Какво е това? Фънхаус. Това е едно такова. Айде да се забавляваме. И хора, ми се иска да ви кажа, но се абонирайте за канала. Как да направим поне 100 абоната или 1000, не знам. Моля ви се, моля. Ето ще е моето гости за гости, а там ще е моето. Вижте къде е. Знаете ли, че ако ползваме това, така можем да така сложим, оп, и оп.
И е готово. И телефона се спало. Бай. И заспиваш. И телефона. И такива неща се стоят в стаята. Аз го ползвам най-много. Сега какво да ви кажа? Мога, например, да ви сложа, наистина и без трябва. Течка на Ето! Ето лагаш, иска да гледаш филм. Там да знаете, не работи удалец. Ето това ви се гледа сериал, ай да гледай. Хора, искам да ви покажа на нещо. Тук мога да покажа. Вижте. За нов микрофон 20 евро съм събрал. А на мен ми трябва 150 или там пише, 100 не виждам. Да, 150 евро ми трябва. Да купа това 300 лева един нов микрофон. 300 лева. И аз го увелича и ще напиша и слушалки и то ще станат 150, 250, 400, даже 500 лева ми става. И тук ми остава микрофона е 200 и няколко и още 200 за лаптоп, точно 300. Аз купа на Logitech или на Gplay, там нещо, каквото беше. Не помня какво ви беше там нещо. Така, сега ние сме се заключили дома, закасваме, да не ме види. И потегляме. Вижте, исках да ви кажа, че всъщност можем и да се... И ако искате да участвате в някакво видео на Roblox или на Minecraft, защото само вие може да ме видите на моя сервер, Cashpark, да ме видите на cashpark.tv, докато че някакви неща, но скоро ще стане някакво по-хубаво, защото знам, че на някой вече му трудно. Да. Вижте, тук полицаи работят. Бос полиция. Бос. Боса работи. А чакайте и аз да работя. Дали аз съм писател. Аз ще вижте какво ще направя. Ангесарако. Изяди ми парите, папарако. Мангасарако. Изяди ми парите, папарако. Сега ще вземем по компютър на всеки, нали, подаряваме на всички компютърче. А компютъра, да. И така нататък. Продължаваме да цъкаме. И това беше от мен. И вибрахте на канала Мишко Plays Pants. Абонирайте се за канала и служете лайк. Ако е разрешено, напишете някакъв коментар.